Понеже дойдох с детето, благодаря първо на Гери, че ме пусна да мина пръв, трябва да се прибираме и понеже съм с детето, не трябва да говорим глупости, затова ще започна така. Е, баси колко много хора! Ти това не означава, че трябва да го използваш. Чули? Тая вечер мога да чуеш страшни неща. Това си остава тук. Ясно? Просто е втори клас. Така, автор Андон Танчев. Вени. 1/8 по действителен случай. Положението е безнадежно. Отпих последна глътка от чашата с водка, взех якито си и тръгнах към към вратата. Още не бях прекрачил прага и усетих, че нещо от стомаха ми напира да излезе. С неясно бодра крачка влетях в туалетната и почна едно драйфване. 10 минути по-късно имах усещането, че тънките ми черва са излезли през носа, а дебелото през задника. Това заслужавам, така ми се пада, мамка му, аз съм тъпо и нещастно копеле, повтарях си, докато се опитвам да извадя едно заседнало парче маслина, случайно попаднало в лявата ми ноздра. Днес бе станало нещо ужасно, нещо, което щеше да промени живота ми. И го промени. До днес живота ми беше подреден, рутинен, материално осигурен, дори на моменти изкучен. Имах добра работа в мола, хубава кола, Рено. И не на последно място, най-красивото гадже в квартала, Вени. Но днес всичко това изчезна за миг. Събудих се сутринта с леко главоболие и подпухнали очи. Който страда от алергичен ринит, знае какво е. На пръв поглед, обикновен ден, всичко си беше по-старому. Венчето красива, както винаги, кучето размяташе стария ми пантоф и разбира се, съседа Киро правеше ремонт, дупчеше носещата стена на блока. Ще ме закараш ли до автогарата? Попита Вени. Да, отвърнах аз. Вени беше обещала на майка си да отиде при нея за събота и неделя. Майката на Вени живее в Плевен. Връщайки се от автогарата, кроях планове за уикенда. В неделя имаше матч на Арсенал, щях да го гледам. Тази мисъл ме радваше и топлеше артилерийското ми сърце, защото отбора играеше добре, а и беше на първо място в класирането, което не беше случило 7-8 години. Големият въпрос е какво да правя днес, помислих си. Разположен удобно на канапето в хола, гледах телевизия, течеше повторение на някакво кулинарно предаване. Жената обясняваше как да разбираме кога мангото е зряло. Пипайте го нежно, натиснете го леко и то ще потече. Сокът трябва да е сладък и внимавайте с натиска върху нежния плод, защото прогнива, каза с възбуда на гласа си женския вариант на Ути. Не знам защо мисълта ми отсветяваше в етнически краски този екзотичен плод. Сетих се, че не обичам манго, а още по-малко прогнило такова. В този момент забелязах, че лаптопа на Вени е отворен и работи. Мързеше ме да ставам, а пък разказа за мангото продължаваше. Знаеш ли, обади се мъжът в предаването, мангото е от тропически двусемеделни растения, семейство смрадликови. Той е един от националните символи на Бангладеш, продължи той. Като каза Бангладеш, се сетих за един съученик Йордан. Викахме му Дака, а се сетих, защото столицата на въпросната държава се казва именно така – Дака. Ей, такива глупости ми се въртяха в главата в този момент. Бях се унесъл и задрямал, а мъжът, който готвеше, продължаваше да говори за мангото. Накрая единствено чух, че манговия крем в съвременната кулинария се правил на вана. Този факт не озадачи, но после се сетих, че веднъж видях съседа Мирчо да претака зелето във ваната си. И не ми се видя това дело толкова странно. След тази утопична мисъл, станах най-сетне да загася лаптопа на Вени. Приближавайки бюрото, на което седеше лаптопа, усетих, че за миг деня стана отвратителен, грозен и адски унизителен. Усетих, че се превърнах в един волен Сидеров, защото от устата ми се оттрони 3 пъти. Проклета да си! Проклета да си! Проклета да си! Венета беше забравила да затвори мейла си. В писмото, адресирано до приятелка, която живее в Милано, пишеше накрая: обичам го много, решена съм, идвам в Милано. Фак. Полудях. Сега да кажа, че ми минаха мисли за самоубийство, ще е пресилено. Завря македонската ми кръв и реших да отмъстя, като нарежа на парчета най-хубавата рокля на Венетка.
Взех ножицата и тръгнах към гардероба. Хванах последната рокля, която си бе купила, както тя описваше, с Houndstooth десен. Това е десен, който има остри форми, като зъби на куче или хиена. Не разбрах точно, но било адски модерно тая зима, както казваше тя. Единственото нещо, което ме отказа да срежа въпросния десен, бе, че този парцал струваше 800 лева. Знаех цената, защото аз бях купил тази рокля за рождение и ден. Но така и не ми минаваше това смесено чувство от яд, обида и накърнена мъжка гордост. Реших да се отрежа в близката кръчма, пък дано ми разкараше малко и водката убие тези тревожно шивани мисли. По пътя за кръчмето ми се дочу гласа на дядо Иван, който ми говореше: «Синко, нали ти казвах, жените са гад! Жената трябва да се държи изкъсо, защото отпуснеш ли му края, се чувстваш човек само и единствено в кръчмата». Да. А аз так му натам бях се запътил. Каква ирония! Да, днес за първи път си помислих, че дядо е бил прав. От началото на този разказ знаете какво стана в кръчмата. Прибрах се вкъщи трудно. Часът беше 6:30, а настроението ми все така приповдигнато, а и миризмата на повръщано от устата ми допълваше цялостта на букета от чувства и миризми. Пуснах телевизора, превъртях няколко канала и попаднах на точния такъв. Пошторях. Ето го отговора на въпроса, който ме тързаеше. Направена ми е магия. Да, направена ми е магия, изкрещях с облегчение, защото нямаше друго обяснение на това, което ми се случва. Почувствах се малко като Алберт Айнщайн, когато е открил теория на относителността, а и косата ми беше тръкнала точно като неговата. Вървеше предаване на Мак Илиан. За да се сетите, ще ви подскажа малко. Ония с катерицата Беатрис. Но, за съжаление, предаването TV сеансите на Мак Илиан беше към края си. Забелязах, че в долната част на екрана имаше надпис: «Телефонната линия на Мак Илиан ще е отворена още един час след предаването». Хванах бързо телефона и набрах 18-цифрения номер. Зачаках. Линията беше заета. След 2-3 минути се чу дрезгав глас. «Аз съм вълшебник Илиан, кажете какъв е проблема?» Ами, приятелката ми ме напусна, не бях довършил и магът ме прекъсна. Ясно, направена ви е циганска купанарска магия. Изтръпнах и едновременно се смързих от тези думи. Овладях треперенето на гласните си струни и попитах: «А как може да се развали тази магия? «Няма проблем, ето потапям вашия крайен двойник в жива вода», каза бодро вълшебника. И да, през слушалката се дочу цопване на нещо във вода, звук наподобяваш детенце, което си играе флеген пълен с вода. След една минута се чу: «Не, няма да може, магията е много силна, защото е направена от близък човек». Ето сега наистина бях изплашен. «Да, не се притеснявайте, каза Мак Илиан с прозорлив глас. «Ето, Беатрис ще помогне! Значи, ще отидеш до село Кръводерна, улица Здравец, там живее баба Николинка, ще я помолиш да ти продаде червения петел Спас. За пари няма да се пазариш, колкото каже толкова», занарежда вълшебник Илиан. «Този червен петел», продължи той, «го носиш в София, трябва да го заколиш пред парламента, защото на това място там преди година е имало турско гробище». «Да, да». И в този момент си представих парламента. Кордон полицаи от едната страна протестиращи, от другата контра такива, а аз посредата коля петела Спас. А репортерка от някоя телевизия коментира: «Колеги, тук е страшно, напрежението ескалира, кръв се лее!» Невероятно усещане, изпотих се, а и гласа на вълшебника продължи: «След това взимаш заклания петела и го занасяш вкъщи, отрязваш крака на петела. Той е с по-големите ногти, той е важния. С другата част от птицата може си направи супа», допълни той. Заръча ми да изсуша кръчето на петела на умерена фурна 120 градуса. И след това да го сложа под възглавницата си и така 38 дни и нощи. «Ако спазиш всички тези неща, магията ще се развали и момичето ще се върне при теб», каза за последно вълшебник Илиан. Бях решен да изпълня заръките, но не знаех къде се намира село Кръводер. Сетих се, че моя приятел Штерио работи в куриерска фирма. Той трябваше да знае къде се намира селото. Звъннах на Штерио, обясних, че трябва да отида до това село, но не знам къде се намира. Той ми каза, че няма проблем, знае къде се намира Кръводер. «То е Увръчанско», възкликна той. И как нямаше да знае, като
Там бил израснал неговия кумир и идол R&B величието, познато на широката underground публика с песента си. Как беше? Идем от село, мама ви мръсна, моята цел е газода ви пръсна. Иване, не слушай тати. Още не бях тръгнал за петела, на вратата се позвани. Беше Венета, прибираше се. Отворих вратата и видях, че в лявата ръка държи една чанта, на която пише Милано нещо си. А в дясната ръка държи отворена кутийка с пръстен в нея. Видимо развълнувана, с поглед топъл и искрящ, прошепна. Ще се омъжиш ли за мен? Първото нещо, което си помислих е, че моят екранен двойник, накиснат в жива вода, е свършил своята работа, но не е било така. Вени решила да ми купи годежен пръстен от Милано, за да ме изненада. И успя. А и да вметна, досетихте ли се откъде беше тя откраднала тази идея за предложението? Ще ви подскажа малко. Любимата песен на Вени е «Тази вечер аз съм хубава». И накрая още няколко верни предсказания от катерицата Беатрис. Орешарски ще подаде оставка някога. Бойко Борисов, Цанко Цветанов с ГП и К ще попаднат зад решетките някога. А ние българите ще живеем добре в чужбина. Беатрис, нищо лично. Благодаря ви. След мен ще чете Мона Недева.